След играта, Бърканичков няма търпение да приготви рибите, които Нончо хвана сутринта за племето. Това ще стане вечер отново. Да, това е първата ни риба, първите придобивки от вчерашната игра. Звездичките и веднага дава реколта. Няма значение. 8 рибета, сега ще ги изпечем, ще хапнем малко сила да възстановим от днешната игра. Малко силички и работим по въпроса да ловим по-големи риби, защото там има много. В тази лагуна, където я намерихме, много красиво место и сладководна. Това е горе-долу, тази риба е не горе-долу, ми направо си като нашите попчета, което е фрешната риба. Филипинско попче. Да, филипинско попче. И е много вкусна, в принцип, така съм чувал. Ял съм, но много отдавна. Като Бърканичков мисля, че е най-тежко понася глада. Той е свикнал постоянно да си хапва в нормалния свят. Доста са го разглезили футболисти. В Светло и Еми те са събрали така малко по-мрънкащи. Мрънкат си един на друг, ама никой не му обръща внимание. Това, че някой мрънка повече или по-малко, не значи, че другите са по-малко гладни. Просто ние обичаме да си мрънкаме за каквото и да било. Светло и Еми се държат като двойка. Харесват си се. Футболисти манекенка, как не си се харесват? Това си е нормално. Перфектно си пасват. По външен вид, по мрънкане. Пасват си просто като парченце от пъзел си пасват. По принцип може тя да има някакви симпатии към мен. Аз също не казвам, че е лошо момиче. Да, симпатично момиче, харесва ми, нормално, хубава жена е. Повече общи черти, с това повече си говорим и повече прекарваме заедно. Аз мога да го заявя, че аз и тук не съм имал ерекция, първото което е. Но по-нататък може да се получат някакви такива работи, което не се изключва, което е нормално. Ето, това ми е било мечта, примерно, такава красота, такъв остров, с лагуна, с такъв залив, перфектно и това винаги съм искал и винаги да правиш и секс на такова место, което е нормално.